Ама трябва да лечи, че Снимка да той направим. сега като види камерата няма кофеин. Хайде една снимка. Айде, мама, айде кофеин. Хоп. Само да не са стресни. Не, виж, че тръгна. Айде, сварил ще отдалеч. Чакай, виж, мама, виж, виж пелет. Я покажи на дядо как кофеиш. Страна с дупата. Той вижда, че пружинира. Я да правим кофейни. Айде. Айде, оп. Ма знае ли ти какво мислиш, Боже? Да, То за 9 месеца е гяло. Ой! Трябва една каска да му вземем. Апе, каска. Няма. Никакви каски. Той се иска камера. Айде, лапай. Не стига, жал. И па само глига и искат. Не мога да изядеш. Не мога да я глътнеш. Виж колко е голяма. Как ще я лапнеш? Имам друга по-малка, ще ти дам да ядеш. Така. Така. Баинг, баинг, баинг. Хайде пак. Браво. Браво. Чакай, че преглътна. Хапи, днеска ма хапа. Еди свобода. Където искаш ходи. Хайде пак. Така. Браво. Така, забивай. Ну така, хапи, мама, хапи. Ей, полека. Айде, стига толкова. Хайде, Добре. Айде, това ще го изрепетираме и друг път и ще го направим по-хубав клип. Айде. Бау, кажи чао.